Здравейте! Камъните в пикочния мехур са чест и сериозен проблем, а опитите и операциите за тяхното лечение датират още от древността. Разбира се, сега през 21 век медицината се различава много от ерата на Хипократ. И в днешното видео ще ви покажа кои са съвременните методи за лечение на камъни в пикочния мехур, ще сравним техните предимства и недостатъци, а накрая ще се опитам да ви дам съвет кой метод да изберете за вас или вашите близки. Здравейте, аз съм доктор Василев от Urology.bg и всъщност това е второто видео от поредицата, посветена за камъни в пикочния мехур, и днес ще се спрем на тяхното лечение. Ако не сте гледали предишния епизод за причините за образуване на камъните, долу в описанието ще намерите линк към него. А сега сигурно се чудите защо държа точно този камък. Защото искам да ви покажа приблизителните размери на най-големия камък в пикочния мехур, който съм лекувал. Не е малък, нали? А ако изгледате видеото до край, ще ви разкажа с кой метод успяхме да го отстраним напълно безкръвно и пациента беше изписан на следващия ден. И така, като въведение в темата ще кажа, че камъните в пикочния мехур са сравнително често срещан проблем и в исторически план съвсем не са нещо ново. Анатомично и физиологично хората са си същите както и преди 10 000 години. И както казах преди малко, има данни за извършване на операции за камъни в пикочния мехур още от дълбоката древност. Това, което не различава обаче от хората преди 10 000 години, е начинът, по който диагностицираме камъните в мехура, и още по-важното е начинът, по който ги лекуваме. В миналото не са имали ахографи, не са имали модерни рентгенови методи, лазери или много други средства за диагностика и лечение, с които разполагаме сега през 21 век. Няма да ви бавя и ще преминем направо към четирите най-често използвани метода за лечение. Ще започна с исторически най-стария от тях, а именно класическите отворени операции. При тях се прави разрез на кожата на долната част на корема, а след това се прави разрез и на самия пикочен мехур, откъдето камъка буквално се изважда. Сами разбирате, че при тези операции се налага да се правят разрези, след това трябва да се правят шевове, остава белег и възстановяването е много по-бавно. Затова с въвеждането на новите съвременни методи на лечение, тези операции се извършват все по-рядко и по-рядко, но все пак те не са отпаднали напълно, както ще видите по-нататък във видеото. Постепенно, през годините медицината претърпява огромно техническо развитие, разработват се нови инструменти за минимално инвазивна хирургия и вече започват да набират скорост така наречените ендоскопски методи, познати сред пациентите като безкръвни. Това всъщност са операции, при които през пикочния канал се достига до пикочния мехур и чрез различни инструменти могат да бъдат разбити камъните в него. Те превъзхождат отворените операции, защото позволяват много по-бързо и безболезнено възстановяване, без да има шелове или белези, а болничният престой при тези методи е много по-кратък, най-често около един ден. В началото, при първите такива безкръвни методи, камъните са били разбивани по механичен път, чрез инструмент, който много наподобява клещи и който захваща камъка и го раздробява на малки парченца, които в последствие се изваждат от мехура. На практика този метод се прилага масово и до днес и всъщност е един много ефективен метод и макар да звучи странно, с него могат да бъдат разбити бързо и ефективно една немалка част от камъните. Проблем представляват големите камъни, които просто няма как да бъдат захванати от клещите на инструмента. С техническото развитие на апаратурата
се появява и възможността, освен механично, камъните да бъдат раздробявани и посредством някакъв източник на енергия, което практически премахва ограниченията с размерите на камъка. В исторически план, първият такъв енергиен източник е ултразвуковото разбиване на камъни. Тоест, раздробяването на камъните посредством енергията на ултразвукови вълни. Не се заблуждавайте, това е един високотехнологичен и модерен метод, при който се използва тънка тръбичка, която се допира до камъка и вибрира с много висока честота и всъщност така го раздробява. А успоредно с разбиването, песъчинките се измукват през тръбичката навън от тялото. Проблем за този метод представляват големите и твърди камъни, които трудно се подават на разбиване от ултразвуковите вибрации. Дойде време да се спрем и на най-модерния метод, който е отражение на високотехнологичните постижения в медицината, а именно лазерното разбиване на камъни. С него на практика могат да се разбиват всички камъни, независимо от състава и структурата им, независимо от размера или от това дали се намират в пикочен мехур, в уретерите или в бъбреците. Съвременните лазери позволяват по безкръвен начин бързо и ефективно да се отстранят камъните от пикочен мехур, като лазерната енергия води до разпрашаване на камъка на много ситни парченца, буквално песъчинки, които в края на манипулацията много лесно се евакуират от мехура. А сега, след като ви разказах всичко до тук, идва и най-логичният въпрос. Кой е най-добрият метод за разбиване на камъни? И тук ще трябва да ви разочаровам, защото такъв няма. И това, какъв метод ще бъде използван, не зависи от избора на пациента, а от индивидуалните особености на всеки отделен случай. Например, дали камъка е малък или голям, дали камъка е по-мек или по-твърд, дали пациента има някакви придружаващи заболявания или други съпътстващи проблеми, като увеличена простата, стеснение на канала или други. Също така, голямо значение имат и предпочитанията и уменията на уролога, както и техниката, с която разполага едно или друго лечебно заведение. И като илюстрация на казаното до тук, ще ви дам пример с моята практика. Например, когато камъните са малки или средни по размер, да кажем до около 2 см, аз лично предпочитам разбиването с ултразвук, защото просто този метод е много по-евтин. А когато камъка е с много малък размер, например колкото грахово зърно, понякога използвам и механичния метод за раздробяване, защото само с едно или две движения на инструмента камъкът вече е отстранен. Вече когато говорим за големите и твърди камъни, без колебание изборът ми е лазерното разбиване и точно с този метод успяхме безкръвно да отстраним камъка, за който ви споменах в началото на видеото. Както виждате, няма универсален метод. Дори отворените операции, които за щастие се използват все по-рядко, и те не са загубили своето място. Ще попитате защо при наличието на безкръвните методи. Ами има случаи, например, когато пикочният канал е запушен. Или пък има анатомична аномалия на самия пикочен мехур. Сами разбирате, че в тези ситуации е невъзможно операцията да бъде извършена безкръвно и през канала и се налага да прибегнем към класическата хирургия. За съжаление, все още е така. Но искрено вярвам, че бъдещето ни крие много приятни изненади, защото техниката се развива с невероятни темпове. Така че бих определил лазерната и ендоскопската хирургия като едно пътешествие, което едва сега започва и все още не се знае докъде ще ни отведе. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно и ако е така, моля харесайте го и го споделете на вашите близки или приятели. А повече информация за камъните в мехура, за увеличението на простатата или структурите на уретрата, можете да намерите в сайта ни Urology.bg или тук в канала ни в YouTube. Ще се радвам да се видим отново в следващото ни видео, затова не забравяйте да се абонирате за канала ни.
Благодаря, че ни гледахте. Пазете се и бъдете здрави!